Брат, легит, наистина това е много труден въпрос. Ти за какво си мислиш докато снимаш? За какво си мислиш докато снимаш? Ако клиента знаеш, въпрос, който са ми задали е какво си мислиш докато татуираш? Докато татуирам си мисля композицията за дизайна, който правим, какъв набор от игли да използвам, каква техника ще приложа в дадената татуировка. Самия цялостно процеса започва от момента, в който седнем и вече трябва да се започне рисуването. Освен татуирането, ми преминават и доста лични мисли, като доверието, което човека ми е гласувал, когато е седнал да го татуирам. Определено това е нещо, което всеки път ми идва в съзнанието, тъй като преди 5 години това доверие го нямах. Буквално съм самолел на познати, близки да ги татуирам, само за да трупам опит и да ставам по-добър в занаята. Определено разговорите с клиентите, тъй като нека не забравяме, че ние работим с живи хора, как мога да накарам този човек да се чувства по-добре, освен с татуировката и с стойностните разговори. Но да, определено съм забравял сметки за ток, за вода, за телефон. И такъв, докато татуирам си, усещам неплатена аура. Нали имаш едно такова, усещам неплатена аура. Ей, този момент е най-коварен.